Ако миеш зъбите всеки ден и не ги усещаш чисти, трябва да смениш не само пастата, но и четката. Пациентите ми често ме питат каква паста за зъби трябва да използват за ежедневна грижа и за защита на емайла. За чувствителни зъби аз препоръчвам Nordic Sensitive с хидроксилапатит. Препоръчвам Nordic с хидроксилапатит, защото той действа като ремиnerализира емайла. Хидроксилапатитът естествено се съдържа в зъбния емайл, затова препоръчвам Nordic. Не съдържа алергени, химикали, както и флуор. Съдържа калиев нитрат, който потиска болката и достига до дентина. Хидроксилапатитът е естествен минерал, който изгражда 97% от емайла на зъба. В комбинация с премиум четка на Nordic, която има над 6000 влакна, мека е, не дразни венците и достига до всяко ъгълче. Усещането е като след професионално почистване в кабинета. Формулата на марката е насочена към намаляване на пластмаса във всички продукти, дръжки, опаковки, пасти. Всичко е свързано с опазване на околната среда. Аз съм доктор Балева и препоръчвам на моите пациенти да използват паста, която не само почиства добре зъбите, но и предпазва емайла.